الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Добре дошли в поредния епизод на подкаста Светлина в тъмнината. Преди да започнем, моля. Каква светлина, господине, в тъмнината? Не знам дали ни е тъмнина в светлината, дали ни е обратното, но ще слушаме да видим. Абонирайте се за наш YouTube канал и другите ни социални мрежи, като харесате, коментирате и споделяте. Така. Днешната тема е изключително важна, а също време пренебрегвана от много хора, а именно магията. Нейната вреда осъзнават само онези, които са пострадали. За дискусия поканихме човек с дълбоки познания. Как бе? Халил имам на едно от джамиите в град Църница. Човек придобил знания от чистия извор. Град на пратеника с Оселем, Медина, завършил висшето образование, специалност фъкъх ислямско право. Добре дошли, Алла да е доволен от вас, че отделихте време за тази дискусия. Ассаламу алейкум. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Фален в момента. والعاقبة للمتقين. Мухамад, Аллах, всичко, това е фаление. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Така. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Маша Аллах. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Алхамдулилlah. Благодарим на Аллах Та'аля, който отреди Да. да бъда гост в това ваше студио, Да, е по същество, ако където обичаш. се провеждат такива срещи, такива беседи, от които До тук се възползват много хора. нищо конкретно. Това нещо да продължава. Замолим на Аллах Та'аля тези дискусии, тези срещи да продължават, да може хората да обогатяват знанията си в религията, да знаят какво необходимо през живота си, кое да правят, кое да не правят. И се молим на Аллах Та'аля да даде много благодат, много милост в тези беседи, в тези срещи. Всички теми са важни, които се говорят, но тази тема, защо? Коя тема е важна в исляма? Всички теми са важни в исляма по принцип, защото затова е ислям и затова са мюсюлманите. Разбира се, имат религия, имат доктрина, която им казва как да живеят. И никой не може да промени дума от Корана. И също трябва да се отбележи, че има два типа мюсюлмани, суни и чини. Сунито са 80% от мюсюлманите и чии са другите 15%, да кажем, защото има и трета рама, се казва, на исляма, която дори не съм много запознат с нея, но на практика двете важни неща, които трябва да знаем за исляма. Господина, надявам се да разбера от кое, но мисля, че е от суни. Суни означава тези, които вярват в сунната. Значи, това са отделни книги от Корана, които са специално върху Мохаммад. Живота, всичко за Мохаммед, законите и как е живял.
демек за профета, който е перфектният човек, който е стъпвал на земята и който никога не е съгрешил и няма. Айде един път там в Корана пише, че е бил подберен под един евреин и пишат, че уж дявола го подбил, но като цяло той е модела на един ислямист, на един мюсюлманин. Извинявам се, един мюсюлманин, за да е мюсюлманин, той трябва да вярва в Мохамед. Затова, като първо видео, и то първо супер аматьорско, разбира се, нали се вижда, трябва да обясним кой говори, откъде идва, от както младежа каза, от извора на знанията изкарват тяхните. Боже Господи, от извора на знанието изкарват, не знам какво искат да кажат, че изкарват, защото няма нищо вярно, дето са вика, ама както и да е. Ви трябва да уважаваме, трябва да уважаваме. Трябва да изслушаме какво казват някои хора и от там, значи, всеки човек има мнение, има сърце, има мозък, има неща, които може да прецени това нормално ли е, човешко ли е, не е ли човешко, може ли да се направи по този начин и така нататък. А за това сега ще видим, ама мисля, че това с магиите тук не съм го избрал правилно. Надявам се нещо по-добро да има нататък. Ще изслушаме за сега какво ще каже имама, който е професор и знае много неща, и също искам един дебат по-нататък, ако може, с имама, господина, да си обясним за история. Значи почва се от история. Написани неща, история, археологични разкопки, да знаем ни базата на кое вярваме, защото Корана е написан през края на 7 век, да не се лъжим. Маома се ражда през 579 година или 8, там е между тази дата, и умира 632 след Христос. От там знаем, че Корана е бил устен. Никога, значи по сърце, казват арабите, така познавам много араби, съжителствал съм, говорил съм, дискутирали сме теми с почти от Ирак хора, от Сирия хора, от Тунис, от Мароко, от много страни, през годините, които съм в чужбина, и горе-долу знам, имам се на представа, така, заинтересувал съм се, изследвал, учил и дори така с желание исках да знам някои думи на арабски, буквите, как се пишат, какво. И да ви кажа, след като се заинтересувах как да пиша, извинявам се, че толкова говоря, видеото ще продължи след малко, но като се заинтересувах за Корана, за писането, накрая излезна, че през 6 век, значи по годината на на Мохамед, извинявам се, значи Маома не е прието както трябва. Мохамед му е името. По времето на Мохамед не е съществувало днешната модерна писменица, да го кажа, арабска. Значи те са имали арабски език, значи има 2 писания много стари, много стари, от
50 години след Мохамед. Има изписано на арабски, които нямат точки. Ако знаете, че арабски език са всяка точка зависи къде я сложиш на буквата и се превръща в друга буква. А един и същ е знака, но точката ако е отдолу или точката да е отгоре, става друга буква и така много букви са промените много. А сега си представете, ако няма тия точки, какво ще може да разбере един модерен мюсюлманин, арабин, къвто и да е бербер, барбер и всякакви арабски племена и така нататък. Затова читаме в тази тема, ако влезнем с имама, просто ще разбере, че не е знаел нищо за историята си на Корана и на много неща. Но въпреки това трябва да имаме пасиенция, се казва, спокойствието, да изслушаме хората, да им кажем какво мислим ние, ако не са толкова агресивни, защото исляма е, според мен, малко агресивен, малко не, ама да кажа малко, и има неща, които се налагат над всичко и това са Корана и Мохамед. Значи, каквото са казали вътре, това е. Трябва да се изпълнява. А сега, това е едно от първото видео, което започваме да разкриваме всичко, което казва Корана и сунните на рода на суни. Даже с две думи да ви кажа суни и чии, разликата е, че едните вярват, че калифа там, който трябва да води всички араби, значи както на времето е имало. Добре, ще спра за сега, защото така се емоционирам и казвам много неща, да изслушаме човека какво казва. После, леко по леко в разговорите ще ви обясня за история на Коран и така нататък. Има много мюсюлмани, които не знаят, чуват само хубавите коплетчета, така да ги кажа. И си мислят, че всичко е любов и хармония и чистота и такива неща. Прочетах аз, че просто не знам как някой може да ги напише даже. Как му е дошло на акъла да ги напише? Аз просто съм учуден и ще са дебати, които ще трябва да се изслушваме двете страни и публиката да решава, да пише коментари и така нататък, кое е правилно, кое е морално, кое е законно, възможно ли е исляма да е с едно с демокрацията и много други теми, които да видим дали са компатибли една с друга, за да знаем с кой си имаме работа, деца вика. Така, чакай да видим сега какво ще каже човека. То е толкова важно, защото има неща, има работи, които човек, ако не се предпазва, вярващ, ако не се предпазва, той излиза от религията. Ако не се пази, той излиза от религията, дори да прави намаз, дори да говее, да пости в Рамазан, дори да прави всичко, което се изисква от нашата религия, но щом прави това нещо, Рамазан. става въпрос, Рамадан, занимава с магия, с магиошниците, Рамазан. той Точно моментално да си пише излиза той от тази както си религия. иска. Моментално. Нали, в течение на беседата ще се разбере защо толкова е опасно това нещо, занимаването с магиошничеството или с магиите. Шейтан. Нека да започнем от там. Шейтан е тяхния дявол. Шейтана, дето 7 пъти трябва да си измиеш ръцете, ако си ходил до тоалетна, а жената, ако е ходила до тоалетна, няма да говоря сега толкова рано,
Нека малко по малко ще видим и всичко, каквото пише в Корана и Сунните, е закон не подлежащ на обсъждане. А сунните са просто ще останете потресени, впечатлени, някои радостни, може би, що не, всякакъв вид акъл и човек има на този свят. Някои ще се зарадват, ще кажат Машалла, Абдулла и така нататък. Но, айде да продължим. Шейх, много интересно становище изказахте. Съществува ли магията като До тук цяло, нищо или не е са само казали. илюзия, До когато тук хората 15 искат минути. да скрие тяхното недоволствие, тяхните проблеми по Добре. някакъв начин да ги свържат, че е проблем с магията, а не всъщност тяхни проблем, които е личен. Жалкото е, че много хора, казвам, много хора страдат. Страдат от магия, ама много хора. Нали, след малко ще кажем, че те съществуват, защото учените са единодушни. Казвам, че не всички учени са единодушни, че магиите съществуват и те са реалност. И действат и нанасят вреди, както на хората, и на животните, дори и на имуществото. Чая да светнем. Много от хората, когато са болни и не знаят от какво са болни или боледуват, правят изследвания в различни болници, правят прегледи навсякъде. Винаги прегледите, резултатите. Така, мислех, че ще е нещо по документи, по Коран, по Сунна, изследвания, показатели, няма причина. нещо сериозно, но мисля, че господина имам, Те боледуват. вижте го, И когато той направят няколко такива прегледа или няколко такива консултации с точно лекари, 1400 години никаква промяна. Това мога да кажа за ислям. 1400 години никаква промяна. Мохаммад накрая смъртта му, ако знаете каква е, защото този говори за магия и за лекуване, Мохамед е използвал всички видове лечения арабски познати до този момент, преди да умре. И е умрял в страшни болки. Страшни болки. Карал е Аишас не е карал. Аишас му е фащала ръката и нали, той е свят човек и му е минавала неговата ръка по гърдите да излезне тази болест, защото така е бил наказан сериозно, че сам го пише в Корана, казал на Аиша, чувствам, че гърлото ми се раздразва, разкъсва и така нататък. Това са записи от мюсюлмани, от историци, от сунни, най-вече с цялата сунна е живота на Мухаммад и неговите закони и всичко, историята. И път... каквато и да магия, освен с позволението на Аллах. Така. Може да подейства никаква магия, освен с позволението на Аллах. Освен с позволението на Аллах. Доказателството за това нещо са думите на Аллах Таля в сура Бакара, това втора сура, аят 102, казва Аллах Таля след аузу биляхи мин шейтани раджим, вама хум бидаррина бихи мин ахадин илля бизниллях. И те не могат да навредят на никой, освен с позволението на Аллах. Значи, магиосниците с техните магии не могат да навредят, на никой, освен с позволението и волята и разрешението на Аллах. Тук ще спра. Щом само с позволението на Аллах могат да се махнат магии и така нататък, Мухаммад умира точно от... На колко години умира? Да кажем. На 63, мисля, че, нали? Ако не се бъркам. На 63 години умира в тежки изтезания. Значи, викал е най-големите специалисти, едно време рогове от овни, от такова са правили с огън, по гърба му, всичко е документирано и записано от стари писания за него специално, защото това се е предавало. След той да ви кажа, ако не знаете, Аиша е продължавала да говори за Мухаммад след смъртта му и така нататък, въпреки че започват големи конфликти след смъртта му,
защото този дет трябва да застане на негово място след смъртта му, не застава той, застава друг и става една дълга история, която с голямо удоволствие бих ви я разказал да разберете вътре в ислямското едро какво се е случило, за да се стигне до ден днешен, където сме и където слушаме и гледаме. Благодарение на Малма, който се е изказал в... Ма както и да е, няма да... Господ да му помогне и това е. Кевсена в хадис, няма да влезне в дженнета онзи, който пие постоянно алкохол, значи редовно, и Така. който вярва в магията. Оп, който пие алкохол, няма да влезне в рая, там ислямския рай. А какво казва Корана за ислямския рай? 70 девственици с големи очи, сини и много вино. Как така в рая ви дават вино да пиете на воля, пък на земята не можете. Пък на земята казвате, че шайтан давал виното, дявола само можел да дава виното. Аллах даже не се опирал до алкохола. И изведнъж в рая отивате и реки от вино, мед, мляко тече и пиете и девственици 70 на калпак. Сега, да, моля ви за, това е направо, не знам как вярвате всички, че това ще се и знам и работих тук във Франция с хора, мюсюлмани, дето си го вярват и чакат тези 70 девственици, алкохол ще има, то става голямо пиршество, той е шайтан и той трябва да е там на купона. Ма както и да е, да, ще видим нататък кой, защото аз трябва да го спирам да казвам на публиката за какво става дума. Че въздейства и наврежда сама по себе си, а не по волята на Аллах. Повтарям от второто, който вярва, че магията може да навреди сама по себе си, а не по волята на Аллах. И третото, Димек Аллах е магиосника. Ми няма друго. Аллах е дед прави магиите. Окей, това съвпада с много така исторически имена в религиите. Този дед прави магиите, знаем някъде как се казва, в друга религия се казва по друг начин. Но мисля, че това видео не е толкова интересно, защото човека исках да говори за Корана, точно по книгата, както е, за сунните, за история, нещо да каже, да спираме, да напише коментар, но човека ще говори за магия и мисля, че някой друг клип ще трябва да е по-така, да може да чуете нещо правилно, все пак да кажем, да изкара някакъв пример от Корана, да каже, не знам, нещо, каквото и да е, но да е по Корана, да кажем. Добре, за сега това беше пробното.